Основателни ли са подозренията, че е имало външно влияние върху членовете на Конституционния съд при взимане на решението за промените в Конституцията? Защо се коментира упорито, че Борисов и Пеевски са победители в тази битка? Това ще попитам бившият служител от ГДБОП и ДАНС Росен Миленов. Здравейте! Здравейте! Сега, Пеевски и Борисов изиграха ли Продължаваме промяната Демократична България, след като разбрахме какво е решението на Конституционния съд от днес? Да, принципът е човек на човека. Хората в Конституционния съд, конституционните съди са на Пеевски и на Борисов. То в цялото общество, нали, всички отношения, винаги търсиме човек на човека за лекар, за каквото сетиш, но в политиката вече последиците са изключително опасни. Възможно ли е така да е било замислено? И всъщност Пеевски и Борисов да са дали зелена светлина на тези промени, защото са знаели предварително какво ще се случи в Конституционния съд? Не напразно вкараха техните хора, ги избраха в начало с Десислава Атанасова, най-яркия политическа личност. И то фактически е овладян на Конституционния съд, но то са овладяни така всички институции и те затова, като кажем, че са изпразнени от съдържание, това представлява изпразненото съдържание, че той взима решение под натиск на някой отвън, а не на базата на принципите и разпоредбите, които повелява Конституцията и Закона за Конституционния съд. И не напразно този бившия правосъден министър Славов, как му беше първото име, Антон Славов ли беше? Да. Атанас Славов, нали, каза в предишния парламент, че Конституционният съд представлява институция, където с юридически средства постигаш политически цели. Нека да кажем, че той каза, че Пеевски се е променил към добро и е станал приемлив. Да, но и той в качеството на правосъден министър едно към едно каза каквото пожелават политиците. Тоест, то какви политици, знаем и всичките, които последните десетилетия колят и бедстват в България, това се случва. А Конституционният съд е най-висшата инстанция в България, която е определена като блюстител на Конституцията, на върховния акт. Щом там имаш опоручаване, значи всичко надолу е леш. Затова не може да произведе нито една институция, нито едно министерство, нито една агенция, нито то се вижда едно горско, една пожара не може да произведат резултат. Да разбирам ли, че всъщност няма органи и институции в тази държава, които да не са политизирани? Няма. Тогава към кого да се обръщаме, когато искаме да се реши даден казус? Аз това, което наблюдавам в последните 4 години е, че всичко, което правят политиците, са последните издихания на една отиваща си политическа система. Тя не е не може да възпроизведе нищо и има два факта, които го потвърждават тази теза. Първият е, че 70% не гласуват, защото нямат доверие в тази политическа система. И другия факт е, че, виждате, не могат да съставят работещо. Нали? Формират някакво правителство там за няколко месеца, една година, но то не е работещо. То не може да възпроизведе нищо като резултат към обществото в различните сектори. И това е доказателство, че тази система си отива. Същевременно тече процес на поколенческа смяна в политиката. Такъв се случи последно през 2008-2009. За ДПС ли говорите в момента? Въобще, това и е принцип. БСП? Нали, поколенческа смяна в политиката. Случи се, когато тройната коалиция властта беше взета от Борисов, но тогава само с една партия, т.е. с ГЕРБ. Но тъй като сега вече има много по-малко, които се вързват на въдицата на политиците и е много шарен парламента и е разпиляна тази поколенческа смяна. И второ, тези млади, така наречените млади момчета, те вече не са млади, най-така ярък пример е Пеевски, които бяха тикани от чишковците от Сумрака. Сумрака, това е там, много където добре го казахте. Сферата с мръсните пари. В един момент се оказа, че те са праволинейни, вършат работа, нали, могат без да се замислят да изпълнят всяка поръчка, да организират всяко едно всяка една незаконна схема, всяко едно назначение, нали, компрометирано назначение във всяка една власт, но в един момент се оказа, че не слушат и тези, които ги тикат напред. Да, това е нож с две остриета и разцеплението в ДПС се дължи точно на това. Пеевски му беше дадена цялата власт, за да може да организира кадрова политика,
нали, пак на принципа човек на човека, като започнем в престъпната държава най-важни са службите и съответно правораздавателните органи в лицето на прокуратурата и на съда. Значи, като ги държиш тези органи, държиш всички лица в страната, които могат да оказват влияние чрез икономическите си лостове или властовите си лостове върху обществените процеси. Нали, обществени процеси включваме най-вече политиката. И по този начин той се видя в такава власт, че да не се състави правителство, което беше планувано, единствено така като причина да не се състави правителство беше страха в лицето и на Борисов, и на Доган, и на Радев, и на останалите най-вече хора с икономическо влияние, защото видяха в Пеевски, че ако се състави правителство, на базата на това, което има като кадрови потенциал във всички институции в момента. Какво ще последва? Това, което се случи 2018-2020 година, всички бяха свидетели по заповед на Делян Пеевски. През тогавашния главен прокурор Иван Гешев бяха фактически атакувани всички икономически типа олигарси. Като започнем Миньо Стайков, братя Бобокови, Васил Божков Черепи, него шеха да го арестуват, но се разбраха, все пак има някакво... И на Прокопиев образуваха дела. Да, на Прокопиев, сега не знам дали този, включително и към Валю Златев имаше отношение, там Арабаджиеви, кой друг, там другите да въобще... Доста хора, това беше процес, който беше организиран от Пеевски. Бяха там Светата Троица Пеевски, Домощиев, Жоро Инсата, но Пеевски водеше това хорото, задаваше тона за песен, всички се отчитаха на него. Всемогъщ, главният прокурор, МВР, ДАНС в негови ръце и никой не смее да мръдне от хората с парите. И всъщност Борисов се оплаши от Пеевски и Ахмед Доган се оплашиха... Защото Пеевски е тип мутра. Мутрите са праволинейни хора. Каквото мисли, това казва и това прави. Без да се замисли с оглед последствията. Затова те са полезни, когато трябва да ти свършат мръсната работа, защото един интелигентен човек винаги осъзнава свойството и значението на постъпката си. Тоест, че утре ще носи отговорност. Може да има все пак някаква останала морална оценъчна система и така нататък. Но мутрите са директни. И затова вършиха и продължават да вършат перфектна работа както и споменаха нарочно чичковците от Сумрака. Такива, за съжаление, са доста от ръководителите. И те не си ли отидоха вече тези чичковци от Сумрак? Още ли продължават да дърпат конците? Едни си отиват на тяхно место, има други. Идват тези процеси. Тоест вакуум няма. На пазара, независимо в който е сектор, няма. Това са много пари. Това е опят. Тук става въпрос за влияние. Не само властта, като да имаш някакви правомощи и така нататък, да влияеш върху процеси. Както в природата, има водачи там на стадото и така нататък, по същия начин и в социалното общество хората се опияняват, когато могат да държат в ръцете си съдбите на хиляди хора. Сега, дали ще завърши процеса на отлюспване на Делян Пеевски и на кръга около него от ДПС, или ще се заметат следите по някакъв начин? И двата кръга са много силни. Делян Пеевски държи почти цялото финансиране. Сега няма какво да крием. Той започна да атакува другите касички на Доган. Това са бившия зам шеф на мултигрупа Николай Вълканов. Навърза го там, че е дал къща на Румен Радев за след мандата. Той беше и награден, доколкото знам, от президентството. Да, с орден Стара планина и с още други орден. Да, орден Стара планина, първа степен и с още един олигарх, този в минно-добивния сектор на елаците мед от Соло Вутов, хора, които правят на година по 500 милиона. Той ги атакува. Има други касички. Доган винаги работи с няколко човека. Румен Гайтански, Вълка, Христо Ковачки също е около него. Но основните схеми, които правеха и се така генерираха големи суми пари, са при Делян Пеевски. Той направи изборите, хвърли много милиона. В смисъл, това съм го чувал число, аз не мога да го потвърда 100 милиона за последните избори, защото той е младия човек, е енергичен и така нататък. Дава всичко и от той сърце. Сега започна да отмъщава, защото вложи усилия, вложи пари и тези, които му сложиха контра, един вид го прецакаха.
И затова е толкова напорист, пуска сигнали и така нататък. Но аз мисля, че Пеевски доста хени са, които са срещу него и ще бъде приключен. Може и по-леко, за да не създадат големи тектонични сътресения, защото... Какво разбирате под по-леко? Защото има в него доста... Първо, както казах, че е праволинейен и директен, и второ, събра доста така компрометиращи данни, събра доста голям кръг от хора около него, които така са потенциал в държавната власт. На средно ниво, не са 10-15 човека, са доста човека, които се хранеха си, продължават да се хранят. Там, освен на заплатата, дават им по някакви 20-40 хиляди на месец. Аз говоря не за директори, говоря за началници на отдели на средно ниво. Очаквахте ли, че ще вземе и пик през Светло Кандарчиев, за който се сочи, че... Да, той го взе. Сега се чува някаква сума, 1 милион са дали за сайта на Недялков. Това е сумата, да. Взе го Пеевски. Недялков за втори път направи хубава сделка. Преди години му продаде вестниците на Пеевски. Не знам дали помните. Терикат човек. В смисъл, знае как да прави бизнес и то бухалка. Това е Недялков е майстор на медийните бухалки. Има държавни бухалки, ама медийните бухалки са по-опасни от държавните бухалки. Медийните захранват те са държавните. Пилации са по-страшни. Защото има една приказка, че политик може да го биеш с политики муха, можеш с вестник да ги убиеш. Но големия проблем е, че където тръгнахме от начало, че политическа система на представителство, където даваш доверието на някой на базата на основата едно голо обещание, е приключила. При условие, че в днешния материален свят ти да дадеш някой 100 лева и я потрепериш дали ще ги върне. Тук му даваш в ръцете цялата власт, даваш му едни над 50 милиарда бюджет, които ги разпределя и последствие береме всичките вече 30 години киселите плодове на властта. Още по-лошото е, че преди години говорихме за субкултура в музиката, навлизаше жанра чалгата. Днес вече с основание може да говорим за субкултура в политиката. Ама в онзи е лошия смисъл. Така нормата на поведение беше въведена на простащината, интригата от Борисов. И съответно то се задълбочи. Вие виждате, че днес в политическите партии двама човека не може да разделят нещо, което дори още не са го взели. И затова казвам, че правителство как да сформират, като философията в България на управлението е схема да крадеш. А при българин има една лоша черта, когато е ортачка работата. Много рядко се разбират как да поделят и кой да носи отговорност. И затова сега всеки хвърля топката. И това е изключително опасно. От тук насетне има само един път и това е... Питахте ме на кой да разчитаме, когато точно има така, политически кадруване навсякъде и то не възпроизвежда резултат по отношение на обществен интерес. Може да се обърнем единствено към нас, защото единствено ощетения може правилно да възпроизведе някакво решение, което няма да ощети нито държавата, нито него, защото той го носи на гърба си. И затова тук обикалям площадите и все по-така настъпчиво ще става. Задължително ще ви питам приканвам и всички останали партии. Какво правите? Я ми кажете сега. Това е предварителния... Разкажете подробно. Да, срещам се по градовете като предварителни срещи. Започнахте от миналата седмица, мисля. Къде бяхте първо? Бургас, Варна, Велико Търново. От Бургас ли започнахте? Бургас, да. И сигурно не е толкова важно, но защо почнахте от Бургас? Морето. Не сезона на... Сега е сезона на морето. Добре, защото много хора има там. София с нощи бях, утре в Пловдив. Това са предварителни срещи преди голямата кампания, която с озвучаване с диплянки. Какво виждам? Партия ли правите, първо да ви питам? Аз им обяснявам на хората за модела всички в управлението. Малко трудно ме разбират. Всички в управлението срещу заплащане, но ме питат постоянно, кажи коя е партията. Иска човек трябва да направи партия. Защото хората разбират политиката единствено и само през партията. Аз не искам да ги деля хората на партии. Модел е да вкараш всички български граждани вътре в Народното събрание през тези устройства, където губиме закупости по половин ден и повече. Обаче те ви и по цяла хората. нощ. Да ги вкарам вътре, за да бъдат те кадровиците на държавната власт. Да не бъде Пеевски, да не бъде Борисов, да не бъде Драган, Петкан или от чужди посолства, или някой олигарх, където се сети на местната власт, местния бизнесмен там със строителната фирма, а българските граждани да бъдат, хора? Коректив. Има ли хора?
Значи 15-20 човека, нали, в провинцията. Вчера събрахме около 60 човека в София на Оров мост. Което за лятото си е... Да, в смисъл, аз работя само през Фейсбук. Беше умрял моя Фейсбук. Миналата година бях изгубил, защото не споделях в него, бях изгубил последователи. Но набира скорост. Нали, идеята да направим голямата кампания и се опитвам максимално да им разясни. Сега е само... така лекичко започвате. Това е подготовка. Да. За да има хора с мен, нали, които да залееме площадите. Искам да разясня на всеки какво означава всички в Народното събрание. Както споменах през устройството, ти да вършиш кадровата политика, като започнеш от най-важната. Да избереш кандидати за народни представители. Защото оттам се опоручава всичко. Човек на човека, на лидера, посочени от лидера, пък лидера предварително овладян от мръсните пари. И след това се пренася в държавната власт. И оттам, от министъра до чистачката, всичко е човек на човека и после за редовия българин няма нищо от това, което трябва да свършат. Значи, това, където са свидетели сме на пожари, на какво ли не. Преди това бяха наводнения, спирания на тока. Как няма да се случват тези бедствия, като човек на човек означава, че няма да е професионалиста на съответния пост, а ще е послушния, който ще изпълнява твоите поръчки, там да обществената поръчка да открадеш, от концесията да открадеш, смисъл и каквото се сетите. Нали, там да вземеш на безценец някой общински или държавен имот, някой разрешително за строеж в столицата, да вземеш за някакъв жилищен комплекс и всичко отива на вятъра. И второто нещо, което искам да им обясна, че всеки трябва да получава нещо, за да ги привлечем останалите, да получава нещо от общите пари. Това, където там влизат постъпления чрез концесии, това, което съм задал като контрол върху обществените поръчки, там малко трудно ме разбират. Нали, да се отъркат документите и да дадат 1200 лева за един час, за да провериш почката или да отидеш да гледаш асфалта, като вади ядката, дали е 8 см или е 6 см. Но ако искаме тези 70% да ги привлечем и да направим едно градивно общество, значи трябва някакъв стимул. Така сме свикнали. Народопсихологическата черта е другата лоша. Всеки да взима да минеш тънко. Значи, като започнеш от хранителните вериги и промоцията да хванеш, тук голямата промоция е в държавата. Държавата, ако искаме да върви напред, ако искаме да не изтерясваме, да не се колим и бесим в социалните мрежи, да ни разделят и нахъскат лидерите, трябва да се обединим така общо и да решаваме въпросите, примерно електронен референдум. Едните за еврото, другите за лева. Електронен референдум, ако има в смисъл сега в момента, ето не ги Конституционния съд, защото е политически, не го позволява. И хората ще се изпоизидат на евроатлантици, на ориентирани към Русия и така нататък. Пуснете там с кампания. Една кампания продължава един месец процедурата произвеждането, 3 месеца. След 3 месеца можеш да имаш референдум, нали, не само за лева, може да имаш референдум какво да правим с тази съдебна система, където главният прокурор на единия олигарх, председател на ДАНС на другия олигарх, нали, едновременно и политици, и после се чудиме, нали, няма нито един осъден политик. Какъв осъден политик, като съдебната система не един, а 100 човека, една група от прокурори и съди са се превърнали в организирана престъпна група, която ако отидеш през съответния адвокат, може да ти каже, нали, за колко време ще смачка делото, колко пари ще струва. Аз говоря на ниско ниво, въобще не говоря за Пеевски. Нали. Това е вече бизнес долу. Докато Пеевски там е на политическо ниво, нали, там вече като се наместват големите, нали, така наречени инвеститори от сорта, нали, на хора, които са заложили в кампанията 5-10 милиона и знае, че после ще му даде 3-4 обществени поръчки за магистрали и ще ги върне. Ще ги избие веднага. Или концесия, дал му концесия, прави по един, както го споменахме, един от тези наградените Цоло Вутов, прави на година по 500 милиона от добива на мед и други редки метали. Как няма да хвърли? Той на година прави 500 милиона чисти след данъци. И как няма да хвърли там на някой си за кампанията 10-20 милиона? Тук тръгнахме от Николай Вълканов, е този същия, където сега го атакува Пеевски, нали, с една от неговите свързани фирми беше подписан договора с хидроинженера Ахмед Доган за 2 милиона за консултация. Това е навързаното и затова казвам, добре, вие тук е един призив към всички партии. Вижте, приключила е системата, каквото и да правите, не може да излъжете. Да, хората, виждам ги по места, казват ми, вика, кажи ми, вика, че сме силни. Викам, хора, вие сте силни. Щом управлявате живота си, вие храните семейството си, никой не ви донася на масата, вие си планувате всички, нали, така, потребности и така нататък. Към държавата, мислите ли, че нещо по-различно? Пеевски и Борисов и управляват, вие ли не може да управлявате?
И вие трябва да контролирате, не да управлявате. Управляват специалистите. Трябва да дадете път на специалистите, на експертите. Нали, който може да ти каже, тук работил съм 10 години плочкаджия, като го вкараш в една баня, ти каже, тук ми трябват 5 дни, толкова разтвор ми трябва, толкова плочки ми трябват за тази квадратура, ще ти ги направя еди как си и така нататък. По същия начин трябва да е всяко министерство, всеки регулатор, там където губиме 5 милиарда спекула навсякъде, кефти банки, кефти мобилни оператори. Кой ги избира тия членове на регулаторите? Пак политиците. Какво се оказва, че където и да пипне политика, значи опоручено, то не произвежда нищо, води само до някакви големи злоупотреби, които не е само ощетяването. Те въобще отнемат пътя на обществото. Ние направихме така, че икономиката направихме и шлемарска, не създаваме специалисти и сега не може да се откъснем въобще напред. Сега сме зависими от Западна Европа. Ето, затвориха един завод в Плевен за 1500 човека, защото Западна Европа автомобилите започнаха да ги натискат китайците с по-голема конкурентоспособност, по-ефтини, защото завладяха Африка, имат ефтини материали. И ние сме вторични тук и шлемарите, работиме там, кабели и така нататък. Кабели правеха там, То е точно за кабели. Да. И какво правим ние? Какво правим? Вижте, те с последствията са изключително тежки и се връщат като бумеранг. Това, което се случва с 35 години. Налагане на простотията, обезкървяване на икономиката, изнасяме само ресурси, изнасяме и зърното, изнасяме и златото, изнасяме и мета. Всичко за някакви чужди икономики, където бумтът, после под техен бранд излизат готови продукти в целия свят, а при нас нищо не остава. Тук сме оставили няколко териката, които да си въртат на пръста цялата държава, правят ни на имуни. Ние ще си изповядеме в социалните мрежи и по улиците братия, сестри, един от едната партия, други от другата партия. Лидерите там хванали го 5-6 човека, олигарси, плащат му, ози с дикцията говори и вика, чакам мнозинство, вика, затова не мога да направя нищо. Затова съм направил програма по часове. Какво ще правим в Народното събрание с целия български народ с тази платформа? Първо, ще започнем? Сметките ще изискаме. Хората са на поставените лица на политиците като Борисов и Пеевски. Аз винаги съм го казвал. Хората в службите има 10%, които са готови да извадат всичко. Ако не го предостави председател на ДАНС или министъра на вътрешните работи или шефа на НАП, или хората са готови, защото мразят да им спускат такива парашутисти, които не вършат никаква работа, карат ги да вършат глупости. Те стоят 20 години там в институциите на най-ниския ранг и онзи гледа го шефа как прибира на месец по 40 000. Искат само да се даде сигнал от политик. От политик да се даде сигнал. Един народен представител може да пусне искане до всяка институция, съгласно Конституцията и правилника за организация на дейността на Народното събрание. Те пак ще ви излъжат. То не пречи да ви излъжат или да се направят на... Нищо не му излъжат. Тогава ще надръж ми шапката. Не го ли представи резултата от тези сметки на поставените лица на политици, не го ли представи председател на ДАНС, не го ли представи председател на МВР, ще излезне по нерегламентирания път и съответната служба ще фъркне главата и на председател, и на всички вътре. Започваме с концесиите. Има една наредба, която 1230 концесии има неизгодни, 2 милиарда е ощетяването. Една наредба подписва се, не е дори в закона. Тя е наредбата за принципите, методиката и размера на концесионните такси. С един подпис на министър-председателя можеш да качиш постъплението от 150 милиона от концесии годишно на 2 милиарда. И всеки един български гражданин, където сме го заложили в нашата програма, да получи по 500 лева. За да ги дръпнем, да кажем, вие не сте балъци, не сте прецакани. Това е национално богатство, впише го в Конституцията и вие ще получавате нещо. Тоест всеки ще бъде парично мотивиран, за да може да следи. То няма друг начин. Защо да ги лъжеме за политики? Какви са тия политики, глупости, реформи? Това са за извинение, за лъпни шарания такива кукички. Това всичко, аз затова казвам, въпрос на време, аз ще направя всичко възможно да запаля България, но който от политиците се съгласи на това нещо, ще остане така в по-дълго в историята. Да, иначе приключват, всичките приключват. Виждам в хората има напрежение, трепти, има така дефицит за нещо ново, извън това политическото. Дори го виждам, и аз затова казах в един подкаст YouTube, където участвах канал, че ние този път ще изнасяме революция. Че ние, да, вярно, менталитета ни е древния балкански тук, но първо ще го елиминираме този менталитет с тази форма на управление, всички вътре, да контролираш, ти да избираш, с едно копче там да натиснеш и да режеш главата на всеки един, на министър, на член на регулатор, на членовете на Висшия съдебен съвет, където ги е вкарал Пеевски, Борисов,
и за колко махнаха главния прокурор, решиха, нали, направиха там една пиар акция с Зривчето и после за 3-4 дни, за една седмица. Толкова го махнаха. Приключиха го, да. Пеевски, щом най-големия мафиот, нали, щом маха за една седмица главния прокурор, нали, блюстител на закона, нали, главния прокурор. Пеевски държи Конституционен съд, държи главния прокурор. Това е, ние сме за какво е? Това е парадокс, това е посмешище. И ние сме тръгнали да говорим в парламента всеки ден там излизат, да говорят някакви празни приказки, еди, какво си, и викат, не, как, ние ще решаваме. Нищо не решавате, бе. Приключили сте. Приключили сте, има един път. Това е участието на всичките български граждани, ако искате, нали, да сте чисти пред съвестта си и тази държава най-накрая да върви напред. Иначе ще стане, нали, по-бавно, може по-бързо. Хората, българина, нали, той много бавно го палиш, но запалиш ли го един път, няма спиране. Аз съм видял в всяка една дейност, ставаме факири. Нищо не може да ни спре. По същия начин и с политическа система. Успяха да ни успът последните 35 лета, може би и назад още. Поне това го виждам в моя съзнателен живот. Но този път няма да го позволя. Каквото и да става. И няма сила, която да спре навлизането на тази система. Айде сега да ви попитам дали очаквате компромати, нещо службите да ви спретнат. Вече мечтая някой да ми пусне, да ми направи някакъв компромат, за да стане и аз известен. Защото най-силното оръжие за момента ми е да ме игнорират. Мечта някой да излезе с някакъв компромат, да каже, той е вземал от мен 1000 лева, да. Този нали, ме обиди, този ми дължи еди колко си пари, нали, като физическо лице, като юридическо лице, или този не си плащаше данъците, ощети държавата. Нещо, да ме направят известен, че всички да станаха известни само с компромати. Нали знаете, че службите умеят да притискат, да заплашват, да ви викнат, да ви предупредят. Застанахме 15 човека преди 2 години, за да извадиме досиетата, защото ги искаха така наречените компромати. Исках ги от главния прокурор с мое искане, като напуснах ДАНС. 150 страници има в Софийска градска прокуратура. За да влезне вътре и чрез процесуален ред да иземе тия досиети, да приключиме с прехода, да излезе всеки българин, да види кой ни ограби, кой от политиците какви пари е взел, от кой олигарх, от коя схема. Застанахме 15 човека пред нас, държахме ги вътре 1500 човека 2020. Не посмяха да излязат. До 10 часа, 10:30 през нощта и започнаха да излизат през хода на НСО. На охранителната служебната вратичка там отзад, да се измъквате един по един. Какви служби, какво МВР, какъв... Аз ви казвам, няма. Тук единствената така пречка, която аз я виждам и ме така мъчи, е бездушието за момента. Един път да им отвориш очите на хората и да им дадеш, както ми казаха, дай ни сила. Искам да им дам в техните ръце цялата власт. Нали, да контролират. Къде е следващата среща? Утре в Пловдив, на градската градина, срещу почтата от 19:30. После ще продължите ли? После пускаме графика, готвиме, нали, програмата по часове. Трябва да видят всеки български граждан се запознае, нали, за 5 дни. През Фейсбук ли ще намират цялата информация? Фейсбук, Ютуб и най-важното нещо е от уста на уста. Ако хората припознаят, това е най-силната реклама. Нали, най-силната реклама е да те препоръчат добър лекар, добър монтьор, добър адвокат по същия начин. Пак на принципа човек на човек. Ще действаме по същия начин, както действат политиците, но не за фалшива цел и някаква поручина, а за онази, която е заложено в закона. Пише за обществения интерес, в рамките на закона и съответно да справедливост. Нали, всеки казва справедливост. Справедливост е, когато разпределяш бългата на всички, както е заложено в Конституцията. Не е единия от концесията национално богатство, там копае 20 години, прибрал е близо 4-5 милиарда, а другите лапаме мухи. Нали? И после политиците ни викат, ходете дурните да гласувате. Кой го пак ще отиде на избори да даде съгласието си да крадат него и цялата държава и после да върви по разбити пътища, защото он е прибрал премиера, изял асфалта, да ходи в болницата да си доплаща най-голямото доплащане. Ние така правим сега. Значи сме най-големите глупаци. Глупаци сме, значи трябва да го променим. Значи трябва така малко да се чукнем в главата, не да си самоизяждаме. Знам, завистта е много силна, като погледнеш там съседи и викаш, гледай каква кола е вземал. Вика той, вика. И си мълчи и... Да. Нека да направим тази енергия, която имаме в градивна посока. Нека да захвърлиме това, което изкуствено ни разделят. Оставете ги тези лидери, оставете ги тези политици, това са глупости. Това е всичко една пирамида. Аз за това казах, политическата система не само в България, целия свят е най-издържаната и устойчива пирамида тип Понци. Знаеш ли, което е разликата? Че по закон те грабят. Казват ви чести почитания.
Чести почитания не на мен. Надеждата, казва, не на мен. Смисъл, надеждата е във всеки. Ако няма осъзнаване във всеки един българин, какво съм аз? Мен ме превъзхождат всички останали български граждани. Нито съм по-силен физически, нито съм по-умен от тях, нито нищо. Просто казвам А и те трябва да кажат останалата част от азбуката. И всичко приключва за секунди. Затова ви казах, първата седмица ще удариме всичките пари. Концесиите, сметките, нека да видят всичките. Ако трябва, нали, ще се извадят и всички дела, въпреки че има така наречен закон за класифицирана информация, строго секретно 35 години, което е подчинено национална сигурност, означава подчинено на националната сигурност. А коя е националната сигурност? Че някакво келеме Пеевски, там са го извикали преди няколко седмици и са му казали, тук сме ти блокирали в едно посолство, сме ти блокирали колко си пари, каквото ти кажем, ще ги разбъркаш малко, тия ги развижеш, нали, в публичното пространство. Американците имам предвид. И кого трябва да разбърка? Тези от ДПС ли? Чичковците от Сумрака, нали, които залитат малко на изток, малко на запад и така нататък. Това се е случило така. Разбира се, една държава се управлява с зависими хора. И някой ме пита, вика, отвънка, вика, ще ни натиснат. Викам, ти страхуваш ли се от американския посланик или ЦРУ или която и да е служба или на други държави? Викам, има ли какво да ти вземат? Защото онзи има тук на една сметка 100 милиона, при другия човек поставени има още 100 милиона и, нали, този човек, това му е силата, това му е живота, да ги пази тия пари, защото ги е, нали, присвоил по втория начин. И затова като те викнат там в една стаичка в посолството, която е заглушена, нали, и те поставят, нали, като започнат и казват, момче, виж, тук можеш да изгубиш това, може да ти пуснем една грама утре, че си взела еди колко си пари. И всичките, които сега са, и този бившия шеф на КПКОНПИ, където беше сега, където поръчка прави, са на Пеевски. Антон Славчев ли? Славчев. Работили сме на един етаж с него. Познаваме се много добре в ДАНС. Много добре се познаваме с него. Всички, които е там наредил и в прокуратурата и главния прокурор, утре ще са най-големите хени, които ще му отреждат главата на Пеевски. Затова ви казвам, ето, ако обществото, народа приложи тази система, нито моите пипнат отвънка, нито от Брюксел, нито местното дерибейче, нито някакво там кметче, нали, където ги прави на диви щастливи, бута им къщата. Нито ще те ви така в стаичката. Нека да не извикат, нека извикат 6 милиона в стаичката, ще отидеме. Ето, нека ми извикат в стаичката да ми кажат да направи нещо в наши интереси и да сбъркай това. Нека да отидеме. Аз това и кам. Това е преломен момент в историята не само на България, на света. Политическата система в целия свят не работи. Затова сме в безпътица. Затова генерират само войни. Затова ни само мачкат там финансови кухи системи, печатат пари и така нататък. Това е. Силата е във всеки един български гражданин. Не само в българите. Силата е в обществата. Държавите са приключили, защото ги превзеха неформални групи, мафиотия, корпорации, каквото се сетите. Сега е времето да махнем тия извращения. Да видим дали ще ви чуят. Благодаря ви за това участие и успех, разбира се. Росен Миленов ни бе на гости. Предстои разговор с Мария Мусорлиева.